Димитър Илиев е новият министър на младежта и спорта. Той е един от най-успешните български рали пилоти и заменя на поста Весела Лечева, която бе назначена за служебен министър на 2 август. 47-годишният Илиев сложи край на създателната си кариера през 2013 година. Преподавател е в катедра технически и ледени спортове в Националната спортна академия и освен това е сред най-големите експерти по пътна безопасност в България. Да ви кажа, че и аз като бивш спортист съм научен да играя честно. Да ви кажа, че всеки един български тренер, български спортист, български младеж в мое лице ще има човек, към който може да се обърне, човек, който ще го изслуша и който ще се опита да намери някакво решение на проблемите.